Здравейте, приятели, това е Lava DV. Първият клип с говор. Това е откритието на века. Ще запомним този ден на 18-7 месец. Ще правим по-специални видеа. Шегувам се. Така, както виждате, тук съм направил къщичка от TNT. Вътре съм сложил ето този камък. Ето този камък и вътре в камъка съм сложил пръснета. И сега мисля да го гръмна, за да видя какво ще стане. И чакаме, обръщаме се. Добре, де, бях твърде близо и ми гръмна в ушите. Моите слушалки са като фойерверки. Добре, де, в слушалки на момчето, с което говоря по скайп, се чува като фойерверки. Така, и прасетата са живи! Добре, де, вече не. Как се чу? Кой пиги? Къде е последното пиги? Ти си живо! Добре, това е видеото, в което мисля да създавам нови динамит или TNT неща. Добре, сега правим така. Юпи! След това така, и така, и така. И мисля да махна така. И сега искам да ви покажа най-големия фейл, когато правите нещо с TNT. Когато оставите дупка и гръмнете точно това, забелязвате, че то тръгва да пада. И ако го няма това, ще да падне. Пак се чу като фойерверки. Добре, разбрах, че се чува в слушалките ти като фойерверки. Добре, и това пиги умря. Ако много ми е интересно дали Майнкрафт е проектирана така, че стрелите ми, когато ги стрелям натам към луната, те изчезват, което е много странно, все едно се приземяват на луната. Забелязвате ли го? Ето. Кап. Много яко. Нищо пише да звъниме. Добре, в момента аз ще звънна на приятеля си, Никсън, и го добавям в разговора. Който иска, виждате нашите имена, добавете ни и това е сега в скайп. Аз накратко му викам Ники, защото ме мързи. Добре, момчето, с което говоря по скайп, да им кажа ли канала ти? Да. Се казва, канала му се казва Валентин Димов. И не да направи друго име, нищо бъгва. Той прави същите и подобни видеа. Той повече прави видеа как да използваме определени програми. Вече не. Вече не използва. Не се ли възползваш от това? Не. Добре, той вече не се възползва от това да прави клипчета на определени програми и затова е спрял. Вече ще прави геймплейове като мен и Никсън. Но аз и Никсън няма да правим само геймплейове. Мислям да правим клипчета на Домино, което е доста задръстено, но когато се срутят или когато се срутят по грешка, е много забавно, защото ти иде да се ходиш през прозорите, след като си го прави от 2 часа. Особено на професионалистите, които правят колкото входна врата, пирамида и като сложиш пред последното и всичко се срути. Това е едно от най-големите фейлове, които сме правили аз и Никсън. В момента аз мисля... Ама Никсън спами. Никсън спами ли? Добре, Никсън в момента спами, не знаем защо. Мен ме мързи да проверя. Спами, да, не. Ко? Какво спамя? Какво? Значи, спами си глупости. Окей, Никсън, в момента знаеш, че това е за Lava DV, така че не го проваляй. Добре, в момента ще го гръмна. Майко, че ми е малко къщата. И го гръмнах. Супер. Къде? Ау! Заболяха ме ушите от този шум. Кой си ти, приятел? Ще те гръмна друге. Още по-секса. Добре, ние в момента чакаме с нетърпение
да излязат две игри. GTA 5 и любимата ми игра Skate 3. Тази игра Skate 3 я играе и PewDiePie. Затова съм гледал много нейни клипчета, т.е. 9 на PewDiePie. Героя на PewDiePie се казва Боб. И Боб не е от особено добрите скейтери. Специално PewDiePie според мен може, но просто обича да се шегува. Легално. Че как? Защо махна Никсъна? Не съм. Да си осветя къщата. Добре, сега ще се опитам отново да оцеля луната. И... На луната светлина. Това стрелата ми... О, той ми звъни на личен! Ей, сега ще те добавя! Айде, чао. Дали мога да си пика ябълка в Майнкрафт? Да, може да си печеш ябълка в Майнкрафт. Все ми е тая. Така, виждате, това е снимката му и в... Така се пише той и в самия... Добавя ми Валю. Напиши отдолу. Чули? Никсън? Не. Моля ми ще ви да падне. Така. Тук е писано 29. Едно да падна в гръб. Чакай тихо, Никсън иска да напише нещо. Какво стана? Окей. Добре, съжалявам, че се забавихме за това. Паржола. Вие видяхте, че трябваше да го изчакаме. Добре, Никсън, спри да спами, защото в момента снимам за канала ни. Можете да посетите страницата ни във Facebook, тя се пише Lava DV, няма нужда от линк. Просто пишете Lava DV. DV с главни букви, а Lava с нормални. Както е името ни. Нищо повече. Не, защо го направи? Момчето тук ще направи някакъв фейл. Да, и аз сложих... мисля сега да Можеше спирам. да сложи едно блокче дъски, да си изпека една паржола, аз сложих... Какво? Кул! Дето пече. Добре, той не знам какво е правил, но ми е честно казано все тая. В момента аз мисля да се опитам да запаля глава. Нали знаеш, че те може да ме чуят? Да, знам, че те могат да те чуят. Но проблема е, тогава- че говорим по скайп и звучи малко странно. Че говоря на Има и при мен. вас и на хората, които ще гледат това видео. Ако има да е. Такива хора. В какво? Ако има изобщо такива хора. И до скоро това беше края на това видео.